Как да спим добре в жегите? Летните горещини често не се отразяват добре върху качеството на съня ни. Заспиваме трудно, будим се често, а изпотяването е неприятно. Пълноценният сън е възможен и през лятото, ако направим някои малки промени в навиците си. Избягвайте дрямката през деня, дори да сте отпаднали. Затваряйте прозорците през деня, така горещият въздух няма да влиза в спалнята. Спуснете завесите и щорите, за да не се затопля стаята от слънцето. Пийте вода през целия ден, за да поддържате тялото си хидратирано. Избягвайте безалкохолни, алкохолни и кофеинови напитки. Консумирайте лека храна за вечеря. Вземете си душ преди сън. Проветрете добре спалнята преди лягане. Отворете всички прозорци. Използвайте памучни чаршафи и пижама. Те позволяват на тялото да диша и абсорбират потта. Ако не можете да заспите, не посягайте към телефона или дистанционното, а към книгата или други релаксиращи дейности, които не включват екрани. Научете повече на farmar.bg.